си Раков. Хайкинен е прецизен в играта в защита. Сега Киряков към Стоичков. И дуспа, дуспа в полза на България. За нарушение срещу Емил Костадинов. Това реши Лим Кичонг. Минутата е 14-та. Още веднъж тази ситуация изблъска. Стоичков. И 1-0 за България. Перфектно изпълнение. Яконен избра левият ъгъл. Съвсем на друго мнение беше Христо Стоичков. И 1-0 за българският национален отбор. Съвсем закономерно начало, поне според мен. Нашите имаха инициативата през тези 15 минути. Свободен удар, но около 30 метра е топката от вратата на Боби Михайлов. Добро изпълнение. Капитана Ари Хелм изпълни Сираков. Костадинов. Като по чудо, просто като по чудо, топката не намери мрежата. Щастлив беше вратарът Яконен, след като тя се отби от страничния стол, попадна в неговите ръце. Петима българи в наказателното поле пред Яконен. Янков и прекрасен гол на Златко Янков. Все пак успява в тази плетеница в наказателното поле на Яконен, нашият защитник в този матч, Златко Янков, да намери пролука. 2-0 за България, минутата е 43-та. Най-хубавото в тази ситуация, още веднъж я виждате на вашите екрани, чудесният пробив на Янков. Безпощадният му изстрел. Най-хубавото е, че този гол дойде в период, в който българите бяха понижили оборотите. Вече към тренера Пенев скандират отново името на прякора, по-точно на Григорий Странов. Ето го петия свободен удар. Изстрел на Хелм. Баби Михайлов. Лъков. Стоичков. На два пъти перти Яконен, вратарят на филанците, му послужи като мишена. Ето още един тази изгрен. Втория изстрел на Стоичков. Сега е неприятно и право на Боби Михайлов след този удар на Литманен. Чудесна реакция. Още веднъж изстрелът на Лит. Балаков. Автопрограма на канал 1 продължава. Тази вечер около 22 часа с четвъртфиналната среща на световното първенство по хокей на лед между отборите на Чехия и Италия. Ето го и края на матча. България победи Финландия с 2-0. Стоичков 15-та минута, дуспа Янков 40.